Питай да я обърнеш, не пускай. Стиван тук. Вито там, добре ски. Стиван. Той Стиван. Браво, Филе. Дай стихче. Добре ски, подкрепя, добре ски. Браво. Браво. Така си решил, добре. Центъра. Центъра, Ели. Ели. Ели, стоп дай. Тихто вариант, тихто вариант. Тихто вариант. Браво, запази я сам си. Теодоре, заспал си! Хората си гледай, стой близко, не скъснявай! Браво! Центъра, добре ски, искай, добре ски, земя! Извади я на Ели! Извади я на Ели, пей! Ей! О, прибира се веднага, Манол! Така още към Филип! Там, Вите! Браво! Супер! Давай, добре ски, близко! Голям си! Първия път перфектно я прибра, пробва я след крак. Браво, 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 браво. Иван, Иван, нека тръгне първия пази. Чакай, дай сега, айде, дай. Чисто вариант, ти тискай. Теодоре, ма много далече от него стоиш, бе. Такава, така. Филип, нищо, Филип. Вито! Добре, ски, стой там, добре, ски, Вито ще вземе. Дай си, бяли. Гледай! Сам си калче! Браво! Теодоре, добре, ама с пас! Супер! Браво, Кити! Браво, Кити! Супер! Теодоре! Играе ли ти се на тебе днес? Айде да атакуваме Саверис! Иван, той тук, бе! Там имава един! Вито! Айде, гледай! Браво! Можеш! Филипе, тука, Филипе, Калояне, по-бързо при мене! Бързо! Бързо, Калояне! Сам си, Филипе! Добре ски, искай, добре ски! Сам си, Макси! Аре, бе, аре! Стой тука ти, бе! Тука, Филипе! Ей, Калояне! Ей, Калояне! Биго! Добре ли? Добре ли? Давай, добре, ски подкрепи атаката. Влизай навътре! Давай да спечелиш! Давай да спечелим, бе! Сам си, Фил. Центъра я набутай. Може. Още, Филе. Филе, още, бе, момче. Седи добре. Седи добре. Ти то много бавно отиваш да го пиеш. Много бавно.
Ето, много бавно отиваш да го биеш. Стивън, първия път или извади, или я би. Не знаеш какво става. Там, внимавай, Добревски. Ели! Ели, давай, Ели. Филипе, ти стой там. Браво. Запази я, запази я. Добре, давай. Излез от боя. Излез, бе! Ей! Тук дясно Стивън, дясно Стивън. Назад. Вито, пускай, добре, събирай. Бояне, как си свърляш така, като имаш човек на гърба, бе? Стиван излиза. Да. Давай, първия път, Ники! Добре, вземи четъра, бе! Къде бързате сяка, бе? Ти! Попаса е забранен там, бе, приятел. Как я пускаш там? Калуяни, излизай! Кой чакаш? Кой чакаш? Вито, гърба ти! Добре ли е това, е? Какво? Браво! Хайде, путай на Стиви! Събери леко навътре, Хава. Дали е долу играй по земята, сте. Вито и Ели са много близко, ей! Човека, Вити! Навътре влизай. Добра, горе, долу, Стиви, ляпка, добре. Вити, първият път да стигне до човека, да не играе с топката. Теодоре, тука. Позиция, Вама сте, айде Вито, помагай ти! Карасът!
дей! Кой па пестил норите на тази топка, бе? На кой бе Фил, бе? На кой бе Фил, бе? Излиза и Стив да биеш. Давай Стив и до края, до края, до края. Спи си! Браво, Теди! Браво, Теди! Давай, давай, сам, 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 сам! Топката я вади, добре стива, влизай вътре. Добре си да извади хубаво. Славяне, ела, чека, идвай. Идвай, Калчо, тука, дясно. Тука, бе. Теодоре, оставаш. Чека, влезе, чека. Браво, добре си. Там се обърни, добре си, стой там, добре си. Иване, ела тук. Така, бак тук ще бъде. Браво си. Степ, степ! Браво, Кикса! Крити атаката! Филипе, ма на спринта да се върнеш, Филипе! Браво, Крис! Браво, Крис! Филипе, на спринта да се върнеш, не да ми ходиш! Може! Центъра се обърни двамата. Сам си гледай вътре да набуташ или тъча. Спокойно, спокойно! Браво! Айде напред играеме! Браво, още насам! Давай, Генко, спринт! Браво, давай спринта вътре! Добре, браво, момчета! Браво, Тан, хубава, добре. Вито, влез вътре, Вито. Да, поводай, бай, стоп, запис, стоп. А, втора града, кой търси? Браво, Вито, давай ти на втора, Вито. Иван, не се изхвърляй. Не се изхвърляй. Макси, спокойно, чули ме? Пусни назад, сега ще ми прехвърли и двамата. Добре, ски, ще ми прехвърли. Събирай, Теодоре. А, ето я, сваляй долу. Играй! Добре, бе, Филе, бе. Сам си. А, не, бе, гледай, каква грешка ми прави. Филипе! Те смачкам. Добрески, дай диагонал, бе, Добрески. Браво, Максе. Давай с нея. Добрески, а така. Браво. Браво. Браво, давай още Вито. Пас. Спокойно, Ели, спокойно. Пас, пас. Дедото, майко. Браво, Ели, браво, Ели. Ей, безотговорна работа твойто, бе. Ей. Стой тука, стой тука. Ели, Ели, точно така, Ели, точно така. Вито, ето тия. Айде, Ели, ето. Айде, Ели, давай, Ели, давай, Ели. Давай, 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 бий го, Ели. Браво. Айде, тя, дай ти го, навай. Играй му. Може, дай на вътре. Дай на вътре. Давай, Кенчо! Браво! Вито, браво, Вито, браво, ако трябва! Браво! Чуйте ли! Разбира се! Браво! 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 Добре, ски! Страхотен си, браво! Филипе, не ми прави глупости отзад, чули ме? Давай, излез, Стиви. Айди, бе, насам.
отговорно вътре иска. С Ели, пас Ели. Страхотен си. Боби, гледай човек с лице имаш, бе, Боби. Браво, бе, Добренски, бе. Браво, бе. Браво, Мишаче. Браво. Миша изкара отбора. Браво. Имаш и Мишо, сам си, Мишаче. Страхотен си, нищо. Имаш и Макси. Може. Браво, Валерче. Сам си, Мише, го бито. Спокойно, можеш. Ей го, Мишо, ей го, Мишо. Дай с Макси играй. Браво, бе. Давай, Добрески. Давай навътре. Страхотен си. Браво, Ели. Ели, много добре. Мишаче, стой тук, не се набивай. Хемкова, бе, отвори там ширина, дай, бе. Ще дойде топката, а, така. Валери, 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 запазия. Вито да вземеш. Вито до красне. Браво. А, Ели да подеш, Ели. Хемков! Браво, бе. Тръгвай с нея, тръгвай с нея. Валери, остани, бе, момче. Чисто сам си, Хемков отваря и ще дойде. Или е там, или е там, малец отстани. Талия! Пасна, Макси, бе. Тише, отвори му. Сам си, Макси. Леле, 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 скрия, бе, сам си то. Айде, Алексей! Ей, Хемков, събирай и не се изпърдай там, бе, отре. Спасия! Браво, Валеса, хъпваш. Не бързаш. Гледай, Валери, дай моя. Повърни си из края. Тача! Илият иска по тача! Центъра е Валери, излез, там е то, там е Крис. Мишо, Мишо по-напред, Мишо по-напред. Валери, дръж центъра, искай топката, ети го, Мишо. Не бой се, Вели! Браво, Ели! Браво, Ели! Добре, сам си, чисто сам, влазвай! Браво! Да си я вземеш, Елиан! Дай, моле! Играй! Браво, Вито, навънка! Еле, айде, бе, Бофинов, мърде да се предложи, бе!
Ели земя, бе! Ели, предложи се да вземеш. Не ми го обикаляй! Можеш! Браво, да! Браво, ще! Само стой, Генков! Ело, Мишо, дай му е спокойно! Центъра, Филип, не ми се кри! Браво, Филип! Добре, Филип! Хайде да не те лъжи, да не те лъжи! Можеш! Браво, Маше, дълга! Боби, хиде! Дълга, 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 Мацо, давай, хиде, двамата вътре! Супер, Макси! Спокойно, Вито, да позираш и дес. Позираш и дес. Снимай! Филип и Добревски, Добревски напред, бутни! Боби, изключи ръката и тялото! Браво, Филип! Браво, Филипче! Имаш и Макси, спокойно! Вито, събирай навътре, Вито, събирай! Смяна, смяна, Генков идвай! Генков идвай тук! Боби, умори ли се? Азия, браво, мой тунче! Страхотни сте! Боби, спиш! Айде пас! Добре, Вито, влизай навътре! Спърне, ти да не се бери? Сам си! Много лесно проигра! Алекс, много лесно проигра! Навътре влизай! Извади, можеш! Давай, Вито, давай, не се отказвай! Сам си! Парай, Клояре! Пас него, ако трябва! Имаш и Макси, бе! Макси, излез от пола напред и излез. Дека е топката. Ще падне градата, ще убие. Давай, Боби, бегай от него! Ай, Бобка! Давай! Давай, бе, спърваме! Алекс, дай бягайте на спокойно! Можеш един, втори, трети, сега! Вито, стой там, Вито!
Ето ти я. Айде, вземи я, де. Чакай, ще вземе гърба Валери. Дай да прекучи. Вито са тъпи. Не се прибирай очи. Филип, излез. Обратния пас. Добре, добре, добре. Браво, Тодорче. Браво. Вито, играеш напред. Браво. Просто е моя. Хайде, поема и завършвай. Тебе глезе. Браво. Няма промяна. Вито, страхотен си. Валер, тегни глезена, бе. Филипе, давай, набирай, Теодоре. Набери и чакай. Тука, Стиви, ясно. Ясно, Стиви. Вито, да не се обръща. Теодоре, човек, имаш. Вито, гледай, сам си. Излиза така. Излизаш, Вито. Стиви, отиди напред, бе, Стиви. Добре, Филипе, добре, Филипе. Стив, тука стоиш. Вито, пред него да застанеш. Давай. Браво, бе, момче. Пъска я на Стива. Найде не е в засада, бе. Стива в засадата. Теодоре, Теодоре, Теодоре! Браво, Фил. Фозеш! Фил! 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 Кенков, отвори, бе! Ей! Пак с него! Браво! Вито, спри, искай! Вито! Аре бе, Валери бе! Аре бе, момче бе! Гледай каква катастрофа си бе! Гледай каква катастрофа си бе! Давай с нея! Давай с нея! Браво!
Сам си. Спокойно запази. Паре бе, ей, паре бе, не знаеш какво се случва, бе. Фил, сваляй долу. Браво, браво, отварай. Макси, че е оправи, той... Типи, братач! Ей, Макси! Ей, Макси! Имаш Филип пак! Браво, Теди! Макси! Мисли, бе, имаш Филип, бе! Горе, кой ще скочи? Аре, Макси, реди си стена, Макси! Гемков, не ми се разхожда, бе! Ей! Взимай човек, бе! Гледайте, вижте го, той не знае какво става. Събирай Фил, събирай Фил! Сам си! Сам си! А, така! Вито, пускай центъра! Дай на Вито, ей, Филипе! Филипе, седно на Вито тая! Макси, браво, моето момче! Браво! Стиван, ела не си гледай обувките, ела, бе! Пас на Вито, бе, пас, бе! Майко, вратар, покажи се, бе! Дар! Центъра гледай! Макси, не бързай, бе, Макси, бе! Браво, Ели! Браво, Ели! Само че към топката! Ели, към топката тръгвай! Влади! Влади! Влади, се сече ли? Да. Коя е седна? Да. Да ти спомен, да ти спомен след удара. Стиви, излез малко, Филипе, излез малко, Филипе. Дълга, дълга, дълга!
Браво, Максе! Айде, давай, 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 ходи си изхвърля, бе. Майко, сам си. Славе, нямам нерви, разбираш ли? Нямам нерви. Добрески! Е, тук излез! Излез, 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 излез! Още, още, още! Боби, аре, завърти си, гледай топката, бей, Боби! Боби! Валери, добре, скискай! Кемков, отвори, бе! Него къде ми е лъжето? Него къде ми е лъжето? Смяна! Смяна! Крис, ела! Теди, ела! Добрески зад гърба, Добрески! Салче право, гледай! Филипе! Филипе, не можеш да му дадеш долу! Good.
Точа! Браво, Стив! Навънка, Стив! Навънка, Стив! Браво! Пак си ти! Браво! Браво, бе, голям! Браво! Браво, Макси, нищо! Филипе, тоталщата! Пет човека са!